че в случая това балканчин липсват предна капла и задна капла, липсват му спирачки и жила и брони. Средното движение сега току-що го възстановявам и в случая. Тук сложихме нов лагер, в който трябва да се гресира доста добре, за да може да лагерува вътре в самата ос на средното движение, тъй като там са все пак ръката въртят педалите и там трябва да бъде добре обслужено. Тук ще направим с контра да бъде задната капла, стандартно. Това може да се хромира също в вана и да стане изцяло ново. Рамката в случая е съхранена като цяло. Вилката е малко подбита, но има такъв един специален инструмент, който може да се възстанови с този инструмент, вилката. Така че ще бъде изцяло възстановено балканчето и ще се кара в градски условия, извън градски. Същото вариант е, че то е разглобяемо, може да се сгъва на две. Като общи линии велосипеда не е лош, няма нещо видимо ръждясали детайли много, има някакви елементарни гайки и болтове, които също ще бъдат подменени. Не е нещо сложно за възстановяване. Вече в движение, ако решите, може да се пребориса, да го направим с нови стикери и да си бъде един прекрасен велосипед за градско каране. Така че това е в общи линии възстановяването на балканчето.